Уважаеми зрители, продължаваме предаването с нашия първи събеседник в студиото на Денят Плюс, Адриан Аврамов, психотерапевт. Както ви казах и в началото на предаването, с него ще поговорим за стреса на работното място, признаците и неговото преодоляване. Добър ден и добре дошли отново в студиото в нашата рубрика Психология. Кои са основните признаци за стрес на работното място, кога всъщност говорим за такова психично състояние? Заповядайте. Добре дошли. Добър ден на вас, на вашите зрители. В началото така да обособим най-общо по-привидните симптоми на стрес. Много често при мен в кабинети идват хора след този стрес на работното място и най-чести оплакване така мога ги обобщи в следните категории. Безпричинно главоболие, напрежение така видимо, нали, привидно са спокойни външен вид, но вътрешно напрежение усещате то през целия ден. Неспособност да се справят с битовите си задължения, след като се приготвят работното място. И трябва да знаете, че те усещат, че има някакви промени в тях, но не са способни да го преодолеят и не знаят причините да доведе това. И много често ни потърсват едва това, когато така ескалира този стрес и се налага да вземат болнични на работните места, да отсъстват от работа и така нататък. Нашата работа е следната, да видим причината, която довела до тези психосоматични проявления. Почти на 90%, когато започнем да работим с такъв вид оплаквания, се оказва, че има едно свръхнатоварване на работното място. Ние може би и друг път сме говорили с вас за прекалено големите очаквания от работодателите към служителите. А както често ние споменаваме, всеки един от нас има лимити. И тези лимити, когато превишат, неимоверно се появяват такива сътресения. Дали психологични, дали соматични или психосоматични, когато са свързани. Основно това ли е причината? Очакванията? Или свръх... Не, може ли да търсим причина в средата, в която се работи? Също работа. Също, но не сега засягаме темата за, за работата среда, да. Специално. Ако също и самата работна среда е токсична и така, или стерилна на другия, нали, другия момент, и когато даденият човек е свръхнатоварен с ангажименти, които би трябвало да се приемат от няколко човека, а се изискват от един, това неимоверно повлиява психически и този стрес се проявява. Колко време така е, то всъщност, как да кажа, не е необходимо, колко време се проявяват тези симптоми, за да говорим наистина вече за такова състояние, да. Стрес на работното място специално и така, кои са основните? Така като период, времеви период, не мога така да го обобщя. Защото може да живее, предполагам, човек с дълго време в такова състояние, ами, без да му обръща. Едва тогава, когато е много дълъг този период, да кажем месеци наред, дори сме имали пациенти с години наред, тогава ни потърстват. А препоръчително, когато има поредица от такива проявления с главоболие, с нарушения в сън, нарушения в храненето, нали, когато не е пълноценно, да кажем, три пъти на ден, и сънят зависи от възрастта на даден човек, ако не е над 7 часа, е препоръчително в самото начало да ни потърсят, за да не ескалира в нещо по-сериозно. Нали, там сме имали случай, когато прераства в депресивно-тревожно състояние, как сме говорили. Много по-тежки, да. Бърна, да, много по-тежки. Това, да е състояние, това е състояние. Нали, стреса, и всеки... Това бърнаута, как сме говорили, да. Професионално прегаряне. Препоръчително, ако така видят в себе си променили в свои близки, да кажем, в разстояние на месец-два, да се обърнат към специалист, за да проверим какво се случва. Какви са най-простите правила или пък ваши съвети, които могат да доведат до намаляване на този стрес? Може би няма да доведат до напълно избягване, защото всички ние знаем, но да не доведат до ескалация, да. 21 век. И как... Да, но да не доведат до... Да нещо по-сериозно да ескалира. Ми като най-обобщен съвет е да не пренасят работа си вкъщи. Нали, винаги това сме оказвали в други интервюта и по други медии. Или когато виждат, че са натоварени с дейности, които не могат да извършат, просто да си устоят своите граници и да се научават да казват отговор не. А сме имали случаи, когато служители в стремежа да се доказват на работното място, за някакви премии или за чисто нагъждачески елемент към ръководството, те се нагърбват, както се казва, с много, повече с много задачи, дейности и вредят. Те не могат да ги вършат. И в случая цялата корпорация или фирма започва да зацикли този процес работен на всички нива, не функционира.
Какво е, как да кажа, това, каква е практиката в по-развити европейски страни, например? Има ли човек или отдел, който се занимава с това, служителите да не бъдат много натоварени, да имат чести почивки, по някакъв начин тяхното работно време да бъде съобразено с психиката, която носим ние по природа. Да, и както ние често казваме, с вас сме коментирали, трябва да има по-чести регламентирани почивки. Дори е препоръчително, както вие давате при нас чужбина, там така наче тимбилдинги са на всеки 3 месеца. Да, тук в България в момента навлиза това от няколко години. Навлиза и то в по-големи корпоративни нали, фирми. За наша радост все повече фирми не търсят. Ето утре предстои да прави един голям тренинг на територията на Велико Търново. Точно за стрес и за емоционална работна среда. В тези тренинги, които ние извършваме на терен, спомагаме да спали това напрежение, този стрес и да видим какви са проблемите в самата компания, за да може да ги разрешим заедно с екипа, който е там. Какво включва терапията на, на едно такова състояние? Какъв е... Как да кажа? Да. Използва се различни методи, в зависимост нали, от спецификата на случая. Най-често аз лично предпочитам в такива случаи с пациенти да използвам когнитивно-поведенска терапия. Тя е много адекватна в такъв вид проблематика. И много често пациенти, като започнем да работим с тях, се виждат като наблюдател, ако така мога да го обобщя. Отстрани, отгоре. Наблюдател отстрани на ситуацията. И виждат ситуацията по един друг ъгъл. И тогава осъзнават каква е причината да довела това състояние и започваме да заедно да преработваме причинителите, за да потушим този стрес, да не ескалира. И се получава. Винаги в основата е очакванията и самата среда. Очакванията... Може ли нещо друго да доведе? Те са взаимосвързани, да кажа. Има причинно-следствена връзка. Има ли професии, които са наистина по-податливи служителите? В определени професии по-податливи на... свързани с стресогенна обстановка, по-податливи на стрес, на напрежение, нали, които знаем, лекарската, може би и нашата, да, и вашата, да, нали, повече стрес, но в къде? В професиите, където се изисква интелектуален ресурс и се работи с много хора, неимоверно този стрес се ескалира и в по-големи количества. Да. Не е случайно бърнаут или така наречено професионално прегаряне, точно сектора на хората е уязвим точно в тази сфера, където се работи с хора и се влага интелектуален труд. Много рядко сме имали, да ни кажа, не мога да сетя конкретен пример, но не сме имали пациент с бърнаут, който влага физически труд единствено. А, повече. Тоест в строителната сфера. Интелектуалният труд, където се влага, където се работи с хора, там неверно стреса е на по-високи нива. Добре, какви, до какво казахте може да доведе, но може ли, ако дълго време нали, не е проследено това състояние, да отключи и друго психично заболяване? Вие казвате, че може да доведе, но до какви? Ако този стрес не се... Така да стане, че човек да стане нетрудоспособен вече. Да, имали сме много случаи, десетки случаи. Ако човек не обърне внимание на своето психично здраве в самото начало и така неглижа това състояние, сме имали случаи и продължаваме да имаме, където са довели и са отключили по-сериозни психични заболявания, като депресиите, нали, че е най-често разпространено. Тогава процесът изисква повече ресурси, е по-дълъг процес на работа с този вид пациенти, защото вече това е диагностицирано заболяване, а стресът е емоционално състояние в самото начало. Тогава вече може да се стигне и до медикамент. Имали сме случаи, когато сме медикаментна терапия и хоспитализиране. Да, психиатричните отделения са пълни с такива пациенти, стрес на работното място, както говорим в момента. Осъзнават ли хората, че това е психологически проблем, вашите пациенти, или го приемат като физически? Тоест едно главоболие казва, не може да не е от стрес, да мисли, че е от нещо друго или пък някакви други смущения в нервната система. Ако така можем да ги разделим процентово, нали, 60 на 40, 60 приемат физиологичното заболяващо, а психичното е като съобусловеност. Тоест най-често свързват с мигрената. Нали, общо взето проявляват сходни. Тя не е сходни, точно стресова основа? Или поне така казва? Зависи, нали. Но мигрената няма нищо общо с този стрес, който говорим тук.
И много хора ги бъркат двете понятия. Аз ги бъркам, защото съм специалист. Много хора ги бъркат двете понятия и ходят по други специалисти, така взимат и медикаменти, които не са адекватни, не функционални. Колко време ще бъде отнето, ще бъде необходимо наистина да се преодолее човек, да излезе от това състояние, спокойно да отиде на работа, без да се притесня. Аз да ви кажа лично, и аз също имам в нашата професия имам много стресови ситуации. Както и в нашата. Трябва да наистина човек да намира начини. Да намираме компенсаторни механизми. Най-често и препоръчвам. Ако иска да остане в такава професия, стресово. Да, и да, този стрес да ни прерасне, извинявам се, в нещо по-сериозно. Най-здравият начин за потушаване на това напрежение е през спорта. Или през дейности с любимите хора, с семейство, партньори и така нататък. Да не се говори за работа, когато се излезе навън то, да се вечеря. То как ти казвате, ама като пренесе работата вкъщи и тогава ако се появяват и други състояния. Нали, какво пренесе може да се случи? Човек не са толкова всъщност, да прегори да изгори в този. Тогава се включва и фактора самота. Както сме говорили с вас, започват и паникатаките, идва ред на алкохола и да останат зависимости. Да, а и зависимости могат да през се появят самотата, да, и през това. Ако, както казахте, ако човек е самотен, няма партньор. Няма с кого да сподели, кажем, тежкия работен ден. Познавам хора, които почти, както казвате и вие, 24 часа, тяхната работа и техния живот е едно. Тоест, няма личен, няма... Това е много плашещо, където те ваши познати. Ами, да, не е модел за се чувстват добре и добре изглеждат, но дали всъщност, психически... Това е привидното, че да изглеждат добре и че това е една иллюзорна зона комфорт, която тя поддържа следствие, че няма с кого да с какво друго да компенсират, както вие казах, че нямат партньори. Но не е препоръчително. Може да познаем човек, наистина, под стрес. Тоест, ние не специалистите, които по някакви действия или как ами, да кажем, да. Освен физиологично разбира болки се, и така нататък. Да кажем, ако видите в даден ваш колега промяна в поведението или в това, че не се справя с ежедневните задължения или с безпричинни чести закъснения за работа. С такива оправдания, неща, значи, да, вижда, с такива оправдания, които не са, не отговарят малко на истината или с много чести вземания на болнични, да кажем, без основателна причина. Да. Ето човек, с който... неадекватно състояние сме имали също служители, които идват неадекватно на работното място. Тоест това стрес може да доведе и до рискове в изпълнението на задача. Да, то неимоверно води. Имали сме случаи на пациенти, които следствие на този стрес на напрежение на работното място компенсират през алкохола и така се появят на работното място. Но ли се сеща, че те са неадекватни и там неимоверно не остават незабелязани. И започват вече други проблеми с ръководството на фирмата, Хикс, да кажем. Сега се сещам да дам пример, че от тук от седмица вървят протести в Франция на полицейските служители и на полицията, точно заради тези наистина не достатъчно компенсаторни, или как да кажа, или компенсации, които за нощен труд, да, и така да. 52 души са се самоубили от началото. Това е много плашеща статистика. И това е, нали, в Париж, във Франция, в наистина един голям град на това. Аз сещам да дам пример. За това говорим за тези професии, наистина, че някои са с наистина риск за здравето. Сега имам един пример да дам, който е реален в Велико Търново. Преди 4 години една компания фармацевтична беше потърсила между коледно новогодишните празници. Заявката беше нещастен случай със смърт на работното място. Когато отидох, се оказа, че това е пети поред смъртен случай на работното място. Свръхнатоварване. Тоест договорите на служителите за 8 часа, а те от 16 до 18 часа работиха. Тоест в една превенция и в едно наистина предварително трябва да бъде предвидено и като цяло. Това е задължително. Задължение даже на работодателя да могат да осигурят. Нали, работодателят е човека, който предоставя адекватните условия и мотивация за служителите, а не обратното. Правени ли са анализи или пък сред ваши колеги, колко значим е този проблем и колко така като размер и процент от всички психични състояния, стреса на работното място, какъв така процент заема? Ми, доста голям, вие може да кажете пък по вашите. Доста голям, мога да заявя, че над 60%. Над 60% страдат. Да не кажа повече. Тъй като всеки един работи под някакъв стрес напрежение, каквото и да е по себе се упражнява. И то е допълнително, ще да начин. Да, зависи дали от екипа, с който работиш. То е многофакторно. Но въпросът, когато не е здрава тази среда работна, неимоверно се получават тези сътресения.
дали са, дали на екипно ниво, дали на менеджер, служител ниво. Те са много пластови тези стресения. Коя? Добре де, от практиката пак да я попитам, коя професия е така пък най-малко стресираща? Или то няма така? Той да си, какво да дам пример, и шофьор е стресиращо, и лекар, и полицай, и под формата на куриоз и на шега за вашите зрители, да. Петък след обяд мога да ви кажа на 100%, че нито аз, нито колеги сме имали шофьори на такси, които са били с заявка под стрес напрежение, да ни потърсят. Тоест... Ами, те няма да потърсят. Колкото да ви се оплакват, когато ни возят. Да, също, оплакват се. Да, нали, вие си пътувате с тях. До сега не съм имал случай на таксиметров шофьор, който да ме потърси чисто заради стрес на работа. Еми, те вероятно са намерили начина точно как да се... И това е друга тема. Да. Нали, през друг начин компенсират. Но до сега не сме имали с стрес, заявка. Или строителен работник. Е, това са двете професии, които аз не съм работил. Тоест, ако трябва да обобщим, като нали, пак не е такава квалификация или някаква класификация, професии на интелектуалния труд над са по-податливи и над по-голям процент. Над средното ниво, където се влага точно умствения капацитет. Хора с физически ресурс, които използват. Аз лично в дългогодишната си практика не се сещам за случай да съм работил терапевтично с такъв вид пациент. С такъв пациент. Има ли значение от времето в годината да се засилват такива стресови състояния или не? Например, ето сега сме на прага на есента, тя дойде така категорично за един ден от лято в есен. Да. Вчера. Може ли това също да създава проблеми или пък студеното, зимното време? Като цяло аклиматизирането на всеки човешки индивид или... и преминаването от рязката смяна на сезоните също повлияе и психосоматично. Но зависи от сменяме и времето този месец. Зависи от естеството на работата. Ето, например, служители, които работят лятото само, сезонната работа. Да, сезонно. Нали, стресът при тях е летните сезони. А зимата за тях се предполага, че е за почивка. И обратното. Те наваксват и там може да по-няма да е. Но зависи, кога зависи летния сезон, как е приключил, как е преминал, сме имали много след приключен летния сезон, когато се налагало така малко психологично да поработим с тях. Следствие на преживяло нещо на самия сезон. Кога да дойдат? След един, два, три пъти симптом, като получат хората да потърсят помощ? Това е въпрос на осъзнаване. Три главоболия вече достатъчно ли си да говорим наистина за проблем? Не, би било препоръчително още на второто да е някаква индикация, че нещо се случва. Нали, някак си неадекватно няколко поредни случая на главоболие и то без видима причина. Да, без всичко нали, друго. Да, защото отиват на изследване и всичко показва добре. Това е нали, превантивно. Първо, разбира се, да се направят изследване, но ако на изследванията показателите са в норми, означава, че е на психична основа, а не е на физиологична. И тогава се включвате вие да помогнете. Това е нашата работа, да. Добре, благодаря за този разговор. Успешна вечер желая и хубав уикенд на вас. И ако така може на всички да помогнете, колкото се може, дай по-скоро. Боже. Нали, пожелавам. Благодаря ви. Благодаря. Уважаеми зрители, продължаваме с подробности от пресконференцията, която беше дадена по повод четвъртото издание на младежкото